ясното мартенско утро не предвещаваше нищо лошо, но и нищо добро. Изобщо, типичното мартенско утро никога не предвещава нищо. Денят може да започне с мъгла, да изгрее слънце, да завали дъжд, който да премине в мокър сняг и след това всичко по обратен ред. В общи линии, поговорката, че денят се личи по сутринта, изобщо не се отнася за мартенското утро. Точно в едно такова утро детектив Нина вървеше замислена, привидно без цел по прашните улици на града, когато от мислите й откъсна телефонно позвъняване. Ало? Добро утро. Търся детектив Нина. Да, на телефона. Здравейте, детектив. Нуждаем се от вашата помощ. Работата е там, че Вики получи заплашително писмо и е много разстроена. Аз също. Надявах се да ни помогнете да... Чакайте малко. Коя е Вики? Да, извинете. Вики е Виктория, моята дъщеря. Тя днес има рожден ден. Честито. Да, благодаря. По този случай сме организирали тържество в един парти център. Работата е там, че сутринта в пощенската кутия намерих запечатан плик, адресиран до Вики. И? Реших, че е поздравителна картичка по случай рождения ден. Помислих си каква мила изненада. В днешно време някой да напише картичка на ръка. Предадох плика на Вики, като очаквах, че тя много ще се зарадва. Но след малко Вики дойде при мен разплакана и ми показа писмото. Ало, чувате ли ме? Да, слушам ви. И така, в плика имаше писмо, написано с изрязани от вестник букви. Като уния по филмите. В него пишеше, че нещо ще се случи на партито, което ще съсипе празник. Може да е някаква тъпа шега от съученици, но може и да е сериозно. Добре, защо просто не отложите партито? Да, исках да го отложа. Но Вики не ще и да чуе. Разстрои се още повече и дори намекна за... Знаете колко сте чувствителни на тази възраст. Добре, и какво очаквате от мен? Може би, ако присъствате на партито, като лична охрана или нещо такова. Във всеки случай ще се чувствам много по-спокойна, ако наблизо има професионалист като вас. Парите не са проблем. Добре, не се притеснявайте. Ще ми помогнете ли? Ще се постарая дъщеря ви да бъде в пълна безопасност. Чудесно. Много ви благодаря. И още нещо. Моля ви за максимална дискретност. Не искам гостите да разбират, че съм наела детектив. Те изглежда доста параноично, ако всичко това се окаже нелепа шега. Да, разбирам. Чудесно. В такъв случай, ето какво ще направим. Да. Ще се срещнем с Вики преди партито. Добре. Искам да видя писмото и да й задам няколко въпроси. Добре. След това... Да. Добре. Да. След това тя ще ме представи като нейна братовчетка от София. Останалото е моя грижа. Чудесно. Знаех си, че мога да разчитам на вас. Благодаря ви още веднъж. До скоро. До скоро. Детектив Нина умишлено беше избрала за място на срещата парти центъра, в който щеше да се състои тържеството на Вики. Искаше да се запознае с обстановката предварително. По това време там течеше друго парти. Здравей, ти ли си Вики? Да, аз съм, а ти трябва да си Нина. Първо, честит рожден ден. Благодаря. Майка ти ми разказа, че си получила заплашително писмо. Може ли да го видя? Да.
помниш този ден, ще ти излезе празнината солена. Че поет го раздава. Имаш ли представа кой може да е? Никаква идея. Добре, не се притеснявай. Мисля, че това е някакво шега. Сега, запозната ли си с плана? Да, няма проблем. Окей, тогава ще се видим на парчето. Чао! Въпреки привидното спокойствие, което излъчваше, детектив Нина беше настрек. Знаеше много добре, че подобни на пръв поглед несериозни, хлапашки послания изобщо не са за пренебрегване. Те можеха да бъдат и предупреждения за нещо с ужасни последствия. Представяйки се за братовчетка на Вики, детектив Нина се запозна с почти всички гости. В това число и с най-добрата приятелка на Вики, Тамара, която беше половина рускиня и почти всяка ваканция прекарваше в Русия. Освен, че научи последните клюки, разследването беше в зададена улица. От привидно безобидните разговори с гостите, детектив Нина успя да изкопчи съвсем оскъдна информация за евентуалния автор на заплахата. Празника беше в разгара си. Децата се забавляваха страхотно, а тревогите на Вики сякаш се бяха стопили като скорошния сняг и тя беше във вихъра си. Дори детектив Нина си позволи леко да се отпусне и да вземе участие в няколко игри. Следващата игра се казва Училище-мъчилище. В тази игра ние ще ви казваме сложни думи. А вие трябва да ги изпишете правилно. Който от двата отбора, само че тук играят само капитаните, а двата отбора отзад без да подсказвате, защото който подсказва, печели други отбора. Елате тук отзад, само двете без да подсказвате, вие сте отпред. Следващата дума е аниматори. Я да видим сега как ще я напиша. Малко има да не знам. Аз не спре. Младостта на Галилео, да нямате там има столчето, виж. Следващата дума е празник.
Може би все пак цялата паника около проклетото писмо беше неоснователна. Но въпреки това, детектив Нина не можеше да се отърси от онова познато чувство, че нещо й обягва. Че не всичко е както трябва. Имаше нещо, може би съвсем очевидно, което тя пропускаше. Детектив Нина отчаяно се опитваше да подреди пъзела, когато в разследването се получи дългоочаквания пробив. Изведнъж всичко си дойде на мястото. За детектив Нина не остана и капка съмнение кой е автор на писмото. Ето го липсващото парче от пъзела, което не й даваше покой. На руски думата празник се пишеше праздник. За Тачи това беше съвсем логична правописна грешка. Нина просто не можеше да повярва, че е възможно да пропусне такава очевадна улика. Оказва се, че най-добрата приятелка на Вики май не е чак толкова най-добра. Макар и абсолютно убедена във вината на Тамара, за детектив Нина оставаше по-трудната задача. Да се докаже по безспорен начин вината на заподозряната. Цялото си внимание детектив Нина насочи към Тачи, очаквайки я да направи погрешната стъпка, която да я разобличи. Подобно хищник, дебнещ своята плячка, детектив Нина не сваляше очи от Тамара, наблюдавайки всяка нейна стъпка. Сега, когато имаше основен заподозрян, детектив Нина плуваше в свои води. Предчувствието, че всеки момент Тачи ще влезе в капана, отново не изневери на опитния детектив. Нина съвсем ясно видя как Тамара скрично взема нещо от чантичката си и бързо го скрива в джоба си. Бинго! Ето това беше неоспоримото доказателство, което детектив Нина се надяваше да открие. За нея разследването приключи. Авторът на писмото беше разкрит, доказателството беше в джоба й. Но все още за нея оставаше загадка мотива, подтикнал Тамара да изпрати на Вики подобно писмо. Също така не беше ясно дали писмото беше безпочвена заплаха или Тачи смята да изпълни заканата си. Идвах тук да видя тортата, свещичките. Тачи, какво става? Ето какво е, човек. Искаше да пореси отрова върху тортата ти. Чакай, каква отрова? Това е сол. Ти за каква се мислиш? Всъщност, аз не съм братовчетка на Вики. Аз съм детектив и съм наета да разследвам случая и да охранявам клиента. Добре, да приемем, че е сол. Защо искаше да съсипеш празника на Вики? На моя рожден ден тя съсипа моята чиста нова рокля, като я поръси с мастило. Имаш по-голямо става. О, Тачи, толкова пъти ти си извиних. Мислих, че си ми простила. Идеята беше на Алекс. Тачи, не ти се съдя. За мен пак ти си най-добрата приятелка. Ето, пристигнете се. Добре. Хайде да ядем торта! Детектив Нина мразеше сбогуванията. Чувстваше се адски неловко. Възползвайки се от суматохата, тя отчаяно се опитваше да се добере незабелязано до изхода. Нейната задача тук беше изпълнена. Загадката беше разкрита, всичко завърши по най-благоприятния начин. Благодарение на Нина бе спасено едно страхотно приятелство. Вече нищо не я задържаше на това чудесно парти. Детектив Нина си мислеше, че ще се измъкне незабелязано,
Но точно до вратата я настигна Вики, която буквално я помъкна към празничната маса. Хайде сега за новата ми приятелка Нина! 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 Ставай, ставай по сваланке! Ще проспиш рождения си ден! Ставай! Ставай! О, мамо, точно на най-интересното. Честит рожден ден, слънчице! Хайде, обличай се! Чакаме тата да се приготвиш за рождения ден. За малко да забравя, някой е оставил картичка за теб. Много мило, нали? В днешно време някой да напише картичка на ръка. Невероятно! Искам да благодаря на мама, на тати и на Леля. На мама, защото организира цялото това хубаво парти, и на тати, а на Леля за хубавата и вкусна торта, която ще има. Браво! Честит рожден